човеко на земята. Желая ти винаги да оставяш нужното благоразумие да наделява във всички твои пътища. И винаги да се стремиш към любов, щастие, мир, свобода, веселост, радост и хармония, за да водиш живота си в истинско удовлетворение и да можеш да споделяш всичко с околните ти хора. Върви за това насред целия шум и всички възходи и падения на живота по своя добър и прав път. Не оставай за това никога забързаността на света да те надвие, а бъди винаги спокоен във всички неща и практикувай самообладание там, където забързаността плаши. Не говори никога твърде много, а винаги помисляй за стойността на мълчанието, защото в него се съдържат много мир и размисъл. Поддържай поради това винаги мир в себе си, каквито и да са твоите собствени цели, начинания, идеи, желания и фантазии, защото в шумния безпорядък на живота твоите мисли и чувства се нуждаят особено много от всичко, което е добро, обичливо, миролюбиво, свободолюбиво, хармонично, щастливо и радващо. Имай винаги предвид, че въпреки цялата несправедливост, цялата мъка и всичките тревоги, и въпреки всичките падащи сълзи наоколо, светът все пак е красив и прекрасен в себе си. И заедно с него целият живот, въпреки всичко, е красив и прекрасен. И действително също тогава, когато мечти се разпадат тук и там и един огромен хаос прави всички надежди да изглеждат като илюзия. Това обаче не бива да те притеснява, защото всяка сутрин слънцето изгрява отново и донася нова светлина и нова топлина на света и на всички форми на живот. И действително също тогава, когато то преправя своя път през небето, зад или над облаците. И така, както слънцето грее наново високо в небето всеки ден, открито или закрито, така и ти можеш да светиш вътре в себе си и да накараш целият ти живот да свети, без значение дали става видимо отвън или дали те осветява само твоята вътрешност. Живей във всеки случай така, че винаги да сияеш вътре в себе си и да можеш да предадеш твоята вътрешна топлина на околните ти хора. Живей също винаги така, че никога да не се предаваш и винаги да бъдеш добър и ценен пример за подражание на всички твои околни хора, с които следователно трябва да живееш в добри, любезни и честни взаимоотношения. Живей за това в мир със себе си, както и с всички хора и с всички същества, които пълзят и летят там в твоята околност, както и в дивата природа. И следователно живей също така с сътворението в мир и хармония, без значение какво си представяш под него. И ако живееш в мир със себе си, както и с твоите околни хора и въобще с всичкия живот и всички същества, тогава се радвай на всичко това, което успяваш да сътвориш като идеи и което успяваш да планираш. И радвай се също така на всичко постигнато от теб. И бъди винаги съзнателен, че ти единствен посредством силата на твоите мисли и чувства имаш властта да определиш как, какво и кой си ти. И в този смисъл остани независим и силен и не се оставяй никога да паднеш духом. Не изпадай за това никога в покорност към друг човек, без значение как и какво той може да бъде или да се преструва, че е. Но също никога не се превръщай в покорен слуга на което и да е въображаемо божество, на никакви ангели или светци, както и също никога на нещо друго. Също никога не практикувай покорство към себе си, а винаги бъди отворен и честен, както и властен към себе си, и считай себе си за човек, какъвто наистина си, дори да си окован в вериги. Дори веригите не могат да те лишат от твоята истинска вътрешна свобода, както и от твоя вътрешен мир, от твоята радост, щастие и хармония, когато ти сам не се оковаваш, завързваш и запушваш във всички твои вътрешни ценности чрез теб самия. Следователно, бъди винаги себе си във всяка ситуация, бъди винаги ти и не се преструвай на нещо, нито пред себе си и нито пред другите.
Не симулирай влечение, привързаност и любов, нито пред себе си и нито пред другите, когато всичко е нечестно. Затова никога не се подигравай на тези ценности, защото те са по-ценни от пари и имущество. Бъди затова винаги отдаден на действителната истина и оставай да действа вътре в теб. Разпространявай я също така сред твоите съседи и въобще сред всички хора, но винаги прави това с разум, спокойствие и с ясни думи. Не прави обаче никога така, че да обичаш да се слушаш как говориш и да не даваш думата на другите. Също винаги ограничавай своята реч до нужното и не се отклонявай, защото дълги и прекалени речи имат единствено краткотраен смисъл. Водят слушателите до прозявка и предизвикват по този начин недоволство, неразбиране и невнимание. Помни, че този, който говори дълго и прекомерно, има винаги лоши и недоброжелателни слушатели. Краткотрайният смисъл се отнася до дългата реч, но големият смисъл до късата реч. Също, винаги мисли за това да слушаш другите внимателно, защото както ти, така и те ценят това да бъдат разбрани. И бъди винаги съзнателен, че също децата и глупаците, както и безразсъдните и незнаещите имат нещо да кажат, без значение коя форма на речта им е свойствена. Всички те имат, както ти и всички други хора, своята история, своя живот и своите притеснения и нужди, както и радостни и тъжни неща, за които те с удоволствие биха искали да говорят и разказват. Следователно, възможността за това трябва да им бъде дадена, тъй като те имат същото право като теб, поради което не трябва да им се противопоставяш в това отношение. Не говори освен това с висок тон на околните ти хора, освен ако това не е необходимо поради някакви важни причини. Не бъди също така агресивен и недружелюбен, защото всеки човек желае към него да се отнасят приятелски и спокойно, дори и най-лошия злодей. Избягвай обаче от своя страна шумни и агресивни хора, защото от тях проистичат само зло и неприятности, когато се забъркаш с тях. Независимо от това, твое задължение е да ги уважаваш като хора и да им предоставяш всички онези права, които са справедливи. Не бива и не трябва да ги пренебрегваш като човешки същества, дори когато за теб е невъзможно да поддържаш почтени взаимоотношения с тях. Но винаги прави във всяко отношение най-доброто за тях, което можеш, и никога не позволявай да изпаднеш в презрение към тях. Дори когато трябва да отбягваш шумни и агресивни хора и да спазваш необходимата дистанция и контакти с тях, бъди все пак изпълнен с благоприличие и бъди спокоен и честен към тях и говори незлобно и дружелюбно, когато те насочват думите си към теб, или когато дума е необходима от твоя страна. Това означава също, че не бива никога да чувстваш омраза в себе си спрямо другия, защото омразата наранява във всяко отношение първо теб самия и чак на второ място евентуално и другия човек. Винаги сравнявай околния ти човек и съсед първо със себе си и никога не проявявай гордост или огорчение спрямо него. Бъди винаги отворен и любезен и винаги готов да посрещнеш прощаващо твоя съсед. Също никога не се чувствай възвишен над твоите околни хора и никога не мисли, че твоята стойност е по-висока от тяхната. Защото наистина всички хора са еднакво ценни, независимо какви могат да бъдат по природа, защото човекът като такъв винаги си остава един човек, без значение какво добро или зло той прави. Не осъждай за това никога другия, твоя околен човек, когато той прави или е направил неща, които са в противоречие с закона и реда, с твоите собствени възгледи, с твоя морал и твоите чувства и така нататък. Осъждай винаги единствено това, което е направено от другите хора или от теб самия, защото то винаги е онова, което е против закона и е осъдително. Следователно, против закона и реда са действията на човека, но никога самия той като човек.
Като човек, всеки като такъв е табу и недосегаем за осъждане, защото при всички положения едно осъждане може ефективно да бъде дадено само за действията, които нарушават закона и реда. Какво човекът все пак прави, попада по правило под неговата свободна воля и с това под неговите собствени мисли, и точно тези са онова, което трябва да бъде коригирано от него, като те се насърчават по някакъв подходящ, хуманен и разумен начин да отстранят погрешното поведение и от тук нататък човек да се справя с живота и всички подробности по начини, които спазват закона и реда. Следователно, всеки човек като такъв е отговорен за себе си и притежава в това отношение същите права като съседа си, което при всички положения важи също и за теб. Никога не се извисявай за това над твоите околни хора и не бъди никога с погрешното мнение, че ти си най-значимия и знаещия човек на този свят, защото наистина има хора, които стоят високо над теб в това отношение, понеже те са по-значими от теб във всякакви въпроси по работа, знания, способности, функциониране и така нататък. Но не бъди за това натъжен, защото това е реалният ход на нещата и еволюцията. Затова единствено може да ти бъде посъветвано и препоръчано да се стараеш във всички неща на живота и прогреса, по такъв начин, че ти също да напредваш, за да може един ден също да достигнеш нивото на онези, които поради каквито и да е причини за своята значимост стоят все още над теб. Но бъди въпреки това винаги съзнателен, че другите не стоят неподвижни в своя напредък, а постоянно се стремят към по-високи неща. Следователно, те тогава отново ще бъдат пред теб и ще бъдат по-значими от теб, когато постигнеш тяхното ниво, към което си се стремял. Бъди обаче предупреден в своите стремежи, че трябва да проявиш благоразумие, именно по отношение на твоите мисли, чувства и действия, защото светът гъмжи от непочтеност и хора, които извършват измами и всякакви други престъпни и осъдителни действия, за да може да те примамят и изиграят. Това обаче никога не трябва да бъде причина за теб да се затвориш от ценността на почтенността и да действаш по същия начин, като онези, които те мамят и прекарват. Бъди винаги съзнателен за голямата стойност на добродетелите и прави така, както правят много от твоите околни хора, които се стремят към високи идеали и водят живот, който е пълен с тих героизъм. Затова винаги носи почтенно и достойно бремето на живота, без значение дали то е радостно или болезнено. Също оценявай твоята остаряваща възраст и придай чара, който също си придавал в твоята младост. Почитай също така твоето тяло и му покажи нужното достоинство, за да можеш да го разпознаеш и оцениш така, както ти е дадено, без да го малтретираш заради себелюбие и всякакви несъстоятелни ирационалности в една мания за разкрасяване. Обърни също така внимание на силата на твоето съзнание, както и на твоите мисли и чувства, за да можеш да се справиш с едно внезапно нещастие, скръб или загуба и да не се сринеш. Винаги бъди ясен и разумен в своето мислене и не позволявай никакви страхове, самота или умора да възникнат от теб, защото това винаги води до нови страхове, както и до тъга и нещастие. Практикувай и поддържай за това винаги една лечебна, умишлена дисциплина за себе си и бъди винаги приятелски настроен, както и обичащ и достоен към себе си. Също бъди винаги съзнателен, че ти си едно творение на Вселената от сътворението и действително не по-малко от който и да е от околните ти хора, от всички животни и растения и всичко, което пълзи и лети. Също звездите и планетите, както и падащите звезди, метеорите, галактиките и кометите се отнасят към това. И както всички тези неща, и всички твои околни хора, и всички форми на живот от всякакъв вид, ти също имаш право да бъдеш тук, на тази чудна земя, за да живееш и еволюираш, и да се наслаждаваш на твоето битие.
и заедно с силата на Вселената да го разгръщаш и живееш, както трябва да бъде, и действително без значение дали това ти е ясно или не.